Усмивката. Невинността и радостта на младостта. Усмивката докосва нашите сърца и ни връща към спомените, назад във времето, когато сме били деца. Съвременната дентална имплантология връща радостта от младежките ни дни. И то съвсем просто. Целта на MIS е да създава лесни за поставяне импланти, предлагащи на клиентите опростени новаторски процедури, които запазват усмивката на техните пациенти. Вие имате липсващ зъб. В миналото се налагаше да бъдат изпилени два съседни зъба. Това нанася непоправими увреждания на опорните зъби и ги прави идеално място за натрупване на зъбна плака в пространството между протезата и венеца. Предизвиква гингивити, влошава състоянието на костната тъкан около зъбите и води до отдръпване на гингивита. Всичко това довежда до един непривлекателен вид и до евентуална загуба на поддържащите зъби. MIS ви предлага решение – поставяне на имплант. Под локална анестезия в коста се поставя имплант. След няколко месеца този имплант ще се превърне в солидна основа, която замества естественият корен на зъба. Върху него, на мястото на липсващият зъб, се поставя временна коронка. Постоянната коронка се поставя в последствие много лесно, след като размерът и разстоянието бъдат измерени прецизно и се определи цвета на естествените зъби, за да се постигне максимално съответствие на новата коронка. Тя се фиксира върху импланта с помощта на специален цимент, без опойка, тъй като не предизвиква болка. Поставеният имплант не нанася поражение върху никой от другите зъби и създава усещане за естествена част от вашата уста. Постепенно и безболезнено, имплантите на MIS ни карат отново да се усмихнем. Искрено, както в младостта си. MIS. Make it simple.